Здравейте, днес започва музикалното шоу Music Idol по BTV. Очакваме многоброен наплив на участници. Но се оказа съвсем друго нещо, защото на първия ден не дойде никой. Втория ден картинката не се промени изобщо. Но третия ден получихме. Имахме първите участници в най-популярното шоу на България. И те бяха много развълнени от това. В феновете имаше изгарящо нетърпение за участие. Жълтите стоеше от известният рапър MC9, който тук ще бе завършил първия си албум. От най-известният български продуцент Double G. И от спонсора на нашето шоу, собственикът на вафли Гушо. Здравей, как се казваш? Иван Водков. Смешно ли тя? Да. Ще им дадеш продължиш. Конкуренцията е голяма. Те са. Откъде си? Аз съм от Нови пазар. Аха. Той човек, който седиш до тебе, как се казваш? Чух, че се казва Илиан. Илиан, това ти ли си? Да те видим. Как се казваш? Илиан Нетков Атанасов. От Долни Трън. А, вие сте явно приятели, нали така? Да. Здравей, Иляне, какво ще изпълняваш ти? Една моя песен, Йо-Йо. Разбирам. А ти... Не съм сигурен точно името на песента, но знам я на Исус. Да, наша безизвестна песен. Добре. Така е, така е, да. Шоуто ще започне след минути. Вземете си новото Митсубиши. Само за $200. Избрат беше трои, кой ще бъде първи. Камък, той ще тъга ти, раз, два, три. Камък, той ще тъга ти, раз, два, три. Накрая стихме до победител. Първо ще да бъде Илиан. Ето и част от неговото изпълнение. Представяте ме беше много атрактивно. Какво ще кажете? Ами смятам, че не се представя много добре. Има още какво желая. Консуле, какво ще кажете вие за неговото представяне? Чай, кога за? Какво ще кажете за неговото представяне? Бръкна ми направо така дълбоко в сърцето, ама ще му кажа не. Нашия уважаем изпълнител. Значи тая песен за първи път я чувам, но като цяло не ми хареса. И за ще каже едно да. Но в крайна сметка той продължи. Това беше представянето на Иван. Негото представяне сякаш беше по-добро, но с по-малко движение. Какво ще кажете за това? Значи пълен олигофрен беше, ама след пак представя се, значи стило много ми хареса и за това ще кажа едно не. Какво ще кажете, господин спонсор? Какво да кажа, беше направо чудесно, но да, но не. Но всъщност време да, но не. А вие? На мен ми хареса, но не ми хареса това, че има дълга коса, трябва да стрижеш тази коса, момче. И аз ще кажа, но не. Въпреки това, нашото жури избра да пусне и двамата. Как се чувствате след преминаването на финала? Много добре се чувстваме, той е голям бил. Вие сте първите участници и преминаването до финала, това е голям успех. Да. Това е нещо чудесно. Да, обичам те. Вие ще бяхте само двама, от двама. Защото сме най-големите. Но минахте, добре. Разбирам, вие продължавате финала, успех. Да.